Марешки, на 20 години съм, Видин. Студент съм в Нов български университет, програма Право. И общо взето, как се помня, се занимавам с активистка дейност, свързана с правата на хората с увреждане в България. Какъв е твоят проблем? Така да го задам въпрос по-пряко. Общо взето, аз проблем нямам. Не виждам проблем в мене си. Ако говорим за физиологическото ми състояние, проблема е от гледна точка на това, че имам генетично заболяване по рождение. Но аз лично не смятам, че това ми е проблем. Проблемът е средата, която не ми дава да живея като всички останали хора. В случая липсата на достъп, липсата на лични асистенти, липсата на всичките такива социални придобивки, обществени придобивки, които трябва да притежава всеки един гражданин като право, на хората с увреждане в България се отказа. И това е проблем, главно проблем. Това генетично заболяване не ти помага да ходиш, така ли? В известна степен заради заболяването не мога да ходя, но пък заради средата не мога да бъда активен и нормален гражданин. Да, разкажи ни как се справяш по-подробно защо как се справям? Справям се пряко държавата. В момента услугите, които държавата предоставя за лични асистенти, не ми отговарят на моите желания, на моите потребности, на моят активен начин на живот. Пътувам по 1000 км на седмица, студент съм в София, работя в Видин, правя какво ли не. И услугите, които се предоставят от държавата, работят за по-неактивните граждани. За гражданите, които по-скоро предпочитат да живеят по-неактивни. И в случая това, което ми пречи, е, че трябва да се справя пряко държавата. Всичко, което правя пряко държавата, е трудно. Тегаво е, справям се, но изисква много усилия, нерви от страна на много хора покрай мен. Защото не е лесна работа да си човек с увреждане в България. Изобщо тротуари, градски транспорт, там как се справяш? Няма такова нещо. Значи, нито градски транспорт е на ниво достъпен, нито тротуарите, градската среда, нито институции, банки, застрахователни дружества, кафенета. Нищо няма, което да е, или поне тези, които ги има, са твърде малко, ограничено малко. Трябва всичко да бъде достъпно, за да могат да го ползват всички граждани, без значение дали с увреждане или не. Това, че с увреждане е проблем на средата, не е проблем на индивида. Какво се случи на 5 ноември? На 5 ноември, прекрасна дата, направихме така наречения поход на свободата, български вариант. Похода на свободата по принцип е една голяма европейска инициатива, която се случва на всеки 2 години в Страсбург, на което имах честта да присъствам, да участвам. Идеята е, че ние на 5 ноември тръгнахме от Орлов мост, от езерото Ариана до парламента на поход, малко над 100 човека с увреждания, за да дадем ритуално да връчим законопроекта за лична помощ на председателя на Народното събрание госпожа Цецка Цачева, законопроект, който ние бяхме изготвили преди това. И в случая това е една инициатива, която си позволихме да взаимстваме от колегите от Европа и е нещо иновативно, нещо, което не е правилно в България. Каква е основата на този закон? Какво се различава на сега съществуващата законова уредба? Значи, това, което е различно в закона е, че вижда човек с увреждане като човек. Сега съществуващата уредба го вижда като пасивен обект, като нещо, което трябва да бъде обслужвано, обгрижвано и така нататък. Личните асистенти, които се предоставят в момента в държавата, не работят за човека с увреждане. Те работят за институции, за доставчици, за самите асистенти и най-накрая работят за човека с увреждане. Това, което ние предложихме на парламента и предлагаме все още, това, което ние създадохме, една група от организации плюс такива свободни електронни индивиди като мен, е един качествен нов закон, който поставя човек с увреждане в центъра на системата. Парите се движат по човека с увреждане, той има право да ги разпределя за асистентски труд, за нищо друго, нали, не за дограма. С тези пари той си няма асистенти, прави му с оценка на потребностите, той си я прави сам всъщност. Оценка на потребностите, от колко часа има нужда на месец подкрепа. И физически. Наема си асистенти и започва да води един нормален живот. Разликата е в структурата. Ако пирамидата на властта лично към човека в момента е обърната, т.е. човека с увреждане би трябвало да управлява сам живота си. В случая той не го управлява. Управляват го държавни институции, посредници, каквито се сетиме, обаче не и човек с увреждане. В случай ние обръщаме пирамидата и поставяме човек с увреждане на върха на собствения му живот.
овластяваме го, той сам да може да контролира живота си, сам да може да избира, сам да може да си носи последствията. И до тук. Това е нещо, което не е нещо ново в България. А според теб защо като цяло правителството в дългосрочен план не се грижи, няма инициативата да се погрижи за хората с увреждане? И респективно обществото? То проблема е, че те се полагат някакви грижи. Ама това е обгрижване. Това не е... не трябва да се полагат грижи, а трябва просто да се навакса дефицита, който средата налага. Средата в случая, когато е недостъпна, средата, когато е не като хората, когато няма лични асистенти, това налага ограничения. И тия ограничения трябва държавата и обществото да се погрижи да ги премахне, а не да се грижи за самия човек с увреждане. Защото самия човек с увреждане не е проблем. Той не е проблем никому. Проблем е средата. И дългосрочно държавата не иска да поеме инициативата да промени нещо толкова наглед мащабно, макар че то не е. Защото ако се премахнат ограниченията в средата, тогава всеки ще може да бъде активен гражданин, да работи и да плаща данъци, което в дългосрочен план държавата печели. Съществуват ли случаи, които са показателни за негативно отношение спрямо хората с увреждане? Разбира се. Тя комисията за дискриминация за това функционира, за да може да премахва тези така наречени деяния, дискриминационни деяния. Това, което е дискриминация, са недостъпните тротуари. Дискриминация е това, че държавата не ми дава възможност на мен и на всички колеги с увреждания да ползваме лични асистенти, такива какви трябва да бъдат, такива каквито на Запад се предлагат в огромни количества. На Запад услугите в общността, аз мога да говоря с примери от Финландия, от Норвегия, от Швеция, от Англия, от Великобритания по-скоро, от Белгия. Нали? Тези развити общества предлагат услугите такива, че да могат всички хора да се възползват качествено от тях. Аз нямам предвид само услуги, днес, например, аз когато се движих навън, по линия 8.3 минах покрай спирките и забелязах, че шофьорът затвори вратите, съвсем тенденциозен сляп човек, който търчеше към реса и аз съм и го видях, че го видя. Но той му затвори вратите под носа. Защо обществото по този начин неглижира? Също чух за някаква случка в Троянския манастир, която е... Да, аз в момента водя дела по тази причина. Какво се случи там? В Троянския манастир? Да. Игумена на Троянския манастир ни изгони една група с увреждания. Изгони ни оттам, защото сме на колички. Не ни позволи да бъдем в обителта, но сега в момента това се води дело също по този въпрос и ще видим на комисията за дискриминация как ще се произнесе. Но такива случаи има много. Такива случаи има много и те не са личностен проблем. Те са проблем на обществото. Защото обществото предпочита да си затваря очите пред някакъв такъв проблем. А те не разбират, че проблем самите хора с увреждания няма. Самите хора с увреждания са си хора. Точка. Обаче в България все още битува тази страшна дума инвалид. Обществото все още гледа на хората с увреждания като на инвалиди, като на невалидни. И ги разчита като друга раса човешки същества, като че сме паднали от Марс. А това са просто хора, като всички останали. И в момента, в който обществото започне да възприема наравно всички останали, автобусният шофьор няма да затваря вратата пред слепия гражданин с увреждане, защото гражданин с увреждане ще си плати билета и ще влезе като всеки нормален гражданин. Защото той има правото да ползва услугите, които предоставя държавата, общината и така нататък. Разкажи ни накратко, освен похода на свободата, в какви други инициативи си участвал? О, Боже, в какво ли не общо взето? Аз много пътувам, бях в Финландия по проект, бях в Норвегия на семинари, в похода на свободата в Страсбург, Германия и къде ли не, общо взето пътуването ми е едно от нещата, които ми отваря очите в случая, за да видя колко проблеми имаме в България. Освен това, участвам в много проекти като консултант, като човек, който може да даде обективно мнение. Освен всичко останало, давам обективното мнение през призмата на правото, нали, след като следвам право. И от тук всъщност всичко това, с което се занимавам, водя дела за достъпна среда, което не е много важно. В момента имам 22 дела в комисията за дискриминация само заради недостъпна среда. Със закона за лична помощ съм имал така скромното участие в писането му, освен това в промотирането му и т.н. Общото опитвам се да наваксам неактивността на хората с увреждане. Тоест аз се опитвам да бъда толкова активен, колкото другите просто не им се предоставя такава възможност. Смяташ ли да участваш в конференцията One Young World в Лондон 2010 година? Не знам.
Още не знам. Далече ми. При мен нещата се случват на момента. Когато има възможност, тръгвам и пътувам. Има шанс. Кажи нещо на всички фенове на EVRY.BG и хората, които ще те гледат. Да им кажа. Какво да им кажа? Значи мога да им кажа само единствено нещо, да преследват правата си. Защото всеки един човек е гражданин и заслужава равноправно отношение. Трябва да си знаем правата и респективно задълженията. Задължение на държавата е да ни предостави равенство. Наше задължение е да си гоним правата. Демокрацията е задължение и права, нищо повече, нищо.